Няма за спиране, парашюта отзад в офа. Изключително сериозен автомобил. Гоги Потера от Котово е собственика на автомобила. Мартин, искам да ви кажа, е... Кет Ауто се е настроил в автомобила, шампион на България. Е зад волана. Мартин Николов притежава един от най-бързите автомобили. Шампион в драг. Шампионатът е 2016-2017. Дългогодишен шампион. Изключително внимание към този автомобил. Започнаха. Равно време. Уау! Давай, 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 давай